До месец става ясно делото на Моника, която съди здравната каса заради отказано и лечение. Започват мащабни проверки за вноса на мляко. Каква е причината? Увеличават ли се случаите на болни от грип в областта и има ли опасност от епидемия? Добър вечер! Вие сте с емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Нина Иванова. Започваме емисията с интересен казус. До един месец административният съд в Стара Загора ще се произнесе по делото на Моника Михайлова срещу Националната здравноосигурителна каса. Жалбата е за мълчалив отказ на касата да финансира лечението на старозагорката в чужбина. Младата жена се нуждаеше от спешна операция на гръбнака, която е извършена в Кипър след благотворителни инициативи. До месец административният съд Стара Загора ще излезе с решение по делото на Моника Михайлова срещу Националната здравноосигурителна каса. Делото бе образувано по жалба на старозагорката за мълчалив отказ на касата да финансира лечението й в чужбина. Докато държавата умува дали Моника се нуждае от операция, тя вече е извършена в Кипър благодарение на дарители. Целта предмет на настоящото дело е да се отмени незаконосъобразен отказ на Национална здравноосигурителна каса да осигури финансиране на лечение в чужбина, планирано лечение в чужбина. Документите, заявления са подадени в срок, приложени са всички необходими документи, постъпва, т.е. няма никакво произнасяне, на лице е мълчалив отказ, който тече докато тя вече се лекува в клиника в чужбина, страна е членка на Европейския съюз. Когато се връща и вече се възстановява, получава и изричен отказ от касата, който първо, че не е наименуван документ, т.е. има си изрично разписани правила как трябва да се нарече този документ, това е решение. Трябва да има реквизити, трябва да има мотиви вътре, защо се отказва. Всичко това е с цел да се следи законосъобразност и горестоящите органи, съответно съда, да прецени правилно и законосъобразно ли е решението. На лице са редица пропуски. Съдът даде ход на делото тази сутрин. Касата се представляваше от юрисконсулт Добринка Тодева от местния офис, която оспори жалбата. Тя обясни, че решение за лечение се взима от комисия и на база становище на национални консултанти. Единият консултант се е произнесъл, че диагнозата на Моника е малко вероятна и насочил към допълнителна консултация. Другият на база документи дал заключение, че диагнозата не изисква спешна операция. Оплакванията били неубедителни и такава интервенция можело да се направи в клиники в България. Не се посочва обаче къде и по каква клинична пътека. Аз съм юрист от здравноосигурителна каса Стара Загора. Не съм участвала пряко в процедурата, която се развива в Национална здравноосигурителна каса. Работя по преписка, която ми е препратена и излагам юридически съображения въз основа на документите, които виждам. Въпреки че Моника стигна трудно до съда в инвалидна количка, тя каза, че се чувства добре. Моника, започна битката съдебната. Да, започнах я с много противоречиво чувства. Обаче вътрешно съм доволна. Доволна съм за това, че надявам се след месец да чуем едно адекватно съдебно решение. Надявам се повече хора, които стигаме до тук, да имат шанс за живот. Не да се молят, не да просят, не да търсят дарения. Държавата да помисли малко за тези граждани на тази държава. Заради това, че сама трябва да се бори за оцеляването си, Моника сподели, че се чувства изоставена от държавата. От всякъде. От момента, в който започнах битка за моето лечение, първо да го установят. Това беше безумие. Ходих от кабинет на кабинет, плащах прегледи и не чувах нищо. Болките ставаха все по-големи, аз се обездвижих, прегърбих се. Това са ежедневни, денонощни болки. Гърчила съм се буквално като червя на земята и не можех да се мръдна. И в същия момент за държавата аз съм окей, аз съм здрава, работоспособна. Просто противоположността е прекалено голяма. Вярвам, че съвсем скоро аз ще се възстановя. Надявам се всичко да приключи. Аз вече няма какво да губя. Операцията ми възстановявам се, парите почти съм ги събрала за болницата. Остават ми средства да съберам за рехабилитация, но вече е на съвсем различен етап. Но става въпрос за това, че не всеки има този шанс. Аз за много кратко време трябваше да събра 37 500 евро.
Аз съм с дете и живея на квартира. Няма откъде да ми паднат някакви пари, които да се спася живота в крайна сметка. Аз не може да прегърна детето си. Повече хора да си търсят правата по съдебен път, препоръча Старозагорката. Това не е първото дело срещу касата. В София от този тип има много, обяви още адвоката ти. Да се намали размерът на санкцията за общинските съветници в Стара Загора при отсъствие от заседанията на Общинския съвет и постоянните комисии. Това предвижда проектът за нов правилник за организацията и дейността на местния парламент. Това съобщи в интервю за телевизия Загора Таню Брайков, председател на Временната комисия към Общинския съвет. Още подробности за новият правилник. Да се намали размерът на санкцията за общинските съветници в Стара Загора при отсъствие от заседанията на Общинския съвет и постоянните комисии, предвижда проектът за нов правилник за организацията и дейността на местния парламент. Какво налага промяната и каква е философията на новия правилник? Правилникът, който действа в момента, е приет през 2004 година. Тоест с този правилник са работили три общински съвета. За този период от 2004 до 2016 година Закона за местното самоуправление и местната администрация, който регламентира обществените отношения в областта на местното самоуправление, беше изменен около 17 пъти. През 2007 година, 1 януари, България стана член на Европейския съюз, което наложи синхронизиране на българското законодателство с най-добрите практики на законодателството на страните членки на Европейския съюз. През този период беше приета и хартата на местното самоуправление на Европейския съюз и около 4 регламента, които регламентират тези обществени отношения. И временната комисия, която беше избрана за актуализация на правилника на Общинския съвет, след като анализира тези обстоятелства, взе решение да предложи на Общинския съвет изцяло нов правилник. В момента за отсъствие от сесия заплатата на провинилия се съветник се редуцира с 50%, а за отсъствие от заседание на комисия с 25%. Проектът за нов правилник, който ще бъде разгледан и гласуван на сесията утре, предвижда наказанието да бъде намалено. В момента новото предложение, ако общински съветник отсъства от заседание на постоянна комисия, от негово възнаграждение се удържа 10%. Беше 25%. Беше 25%. Ако отсъства от заседание на сесия на общинския съвет, от неговото възнаграждение се удържа 25%. Какви бяха съображенията на комисията? 50% беше. 50% беше в правилника, който в момента действа. Какви бяха съображенията на комисията? С измененията на член 36 от Закона за местното самоуправление и местната администрация бяха допълнени функциите на общинския съветник, като вече задължение на общинския съветник не е само да присъства на сесии и на заседания на комисиите, на които е член, а на него вече са му дадени по-широки функции. Той трябва да поддържа непрекъсната връзка с избирателите си, да разяснява решенията, които взема Общинския съвет, постоянните комисии, стратегиите за развитие на общината. А ако не го прави господин Брайко, има ли санкции? За последното, което казах, няма санкции. Очаква се и промяна във възнаграждението на общинските съветници, кметове на кметства и кметски наместници. Ще растат нагоре, се предполага? Нямам представа, това е решение на Общинския съвет. На утрешното редовно заседание на Общински съвет Стара Загора се очаква да бъде приет бюджета на общината за 2016 година, както и да се подложат на гласуване промени в структурата на общинската администрация и промяна на финансовата численост на персонала в местните бюджетни дейности, считано от 1 януари 2016. Тържествен водосвет бе официално открита ремонтираната сграда на Природо-математическа гимназия Гео Милев в Стара Загора. Рехабилитацията на гимназията бе за над 3 милиона лева, като финансова подкрепа на община Стара Загора оказа и държавата. С тържествен водосвет бе открита официално ремонтираната сграда на Природо-математическа гимназия Гео Милев. Рехабилитацията на гимназията бе за над 3 милиона лева, като финансова подкрепа на община Стара Загора оказа и държавата. В началото на тържеството директорът разказа любопитни факти за миналото на училището. На 15 септември 1971 година много тържествено
е открита първата учебна година в математическа гимназия. Тук има представители на първите випуски на тази гимназия. А на 2 юни 1972 година с заповед на министъра на народната просвета второ средно политехническо училище е обявено за математическа гимназия. Благодарствен плакет за кмета Живко Тодоров бе връчен от името на ръководството на гимназията на учители, родители и ученици. И на ецетка този плакет да му напомня какво е направил от природо-математическа гимназия, каква е завари и каква стана. Математическата гимназия се е наложила като име не само в национален, но и в международен мащаб, каза заместник кметът Иванка Сотирова. Този плакет, който вие дарявате на кмета Живко Тодоров, е израз на изключително внимание и аз благодаря, че вие всичко това сте го остойностили, защото без неговото решение, много категорично в сезона на миналата пролет, да се направи този ремонт, решението беше да, но трябваше да се търсят и други средства, защото на всички вас не знае дали е известна сумата, която е вложена в ремонта, но това са повече от 3 милиона. И община Стара Загора нямаше готовност за този голям бюджет за ремонта. Кмета с присъщия му ентусиазъм, порив, убеденост и най-вече контакти успя в някаква степен да осигури една част от средствата и от правителството. Това, ако няма градоначалника, вещината, отношението към образованието, много трудно би се случвало. Подарък лаптоп бе връчен на директора на гимназията от името на училищното настоятелство. Сред гостите на тържеството бяха заместник кметът Янчо Калоянов, областният управител Георги Ранов и заместникът му Марияна Кръстева. Основната рехабилитация на сградата включваше изолация на външните стени, топлинно изолиране на покрива и пода, смяна на дограмата на прозорците, както и пребоядисване и освежаване на стаите. Грипната вълна в областта се увеличава. Според експертите от районната здравна инспекция, Стара Загора води статистиката по заболеваемост в страната. Последната такава показва 306 на 10 000 заболеваемост в региона. Информация от доктор Светлана Петрова. Стара Загора е сред водещите области в класацията по заболеваемост от респираторни вируси в страната. През следващите дни от районната здравна инспекция ще съберат и последните данни от личните лекари и образователните структури, за да анализират ситуацията и да набележат мерки за ограничаване на грипната епидемия. Ами към момента имаме повишаване на заболеваемостта от ОРЗ в Старозагорска област. Като цифри, миналата седмица имаше заболели 422-ма, става въпрос от 18 до 25 януари, което означава заболеемост 306,4 на 10 000. За сравнение, по-предната седмица, което е от 11 до 17 януари, заболелите бяха 325, а заболеемостта тогава беше 235 на 97. Тоест, нали, определено имаме завишаване на заболеемостта. А във връзка с това извършваме ежедневно наблюдаване на заболелите от ОРЗ и вече ще се види утре какви са данните от заболелите и в зависимост от това как вървят нещата, ще се прецени дали да останем в предепидемична обстановка или евентуално, в зависимост от стойностите, да се обяви или не грипна епидемия до края на тая седмица. Според доктор Петрова, междусрочната ваканция може да изиграе ролята и на грипна ваканция, което ще е добър фактор за ограничаване на контактите между учениците. Критичното заболеваемо ниво, което не бива да се преминава, е 333 на 10 000 души. Ние сме един от градовете с най-висока заболеваемост към момента от ОРЗ, по справката, нали, която се публикува. А какви трябва да са цифрите, че да се вземат мерки, примерно за затваряне на училища, детски градини и така нататък? Специално за грипна епидемия,
за да се обяви грипна епидемия. За Старозагорска област граничната стойност е 333 заболяемост на 10 000. Ние сме така съвсем близко, нали, 306 до нея. А иначе за училищата се процезира в зависимост от броя заболели ученици. Ами да, или когато примерно се прецени, че като цяло е по-добре с цел да се прекъсне епидемичната верига, за да може няколко дни да спрат учениците помежду си да имат контакт, тогава може да се вземе решение за няколко дни да се спрат всички учебни занятия. Най-внимателни трябва да бъдат малките деца и възрастните хора. Още при първи симптоми да се посещават личните лекари, а за здравите превенцията с витамини е задължителна, съветват епидемиолозите. Безработицата в Стара Загора намалява. Това съобщиха от Бюрото по труда в града. За 2015 година тя е 8,6 при средна за страната 10,1%. Раздвижване на статистиката има и в останалите социални структури, категорични са експертите. Безработицата в областта намалява. Най-малко неработещи има в Казанлък, а най-много в Николаево, където индексите сочат, че близо 70% от населението е трудово незето. Една четвърт от подадените молби за безработица са от младежи с висше образование. 80% от обявените свободни места са без изисквания за квалификация. Значи общия брой достигна 4291 при 5,4 общо. Намаляло е прямо преходната година с 1,3% пункта, като общия брой на регистрираните безработни спрямо преходната година с 1004 души по-малко. Общата стойност на показателите е съответно община Стара Загора регистрирана безработни 4185, равнище на безработица 5,3 на 100, община Опан безработица 106 безработни регистрирани при нас и равнище на безработица 17 на 100. Остава си пак с най-ниско равнище Казанлък и с най-високо Николаево. Промяна има и при детските надбавки, където сумата за едно дете става от 35 на 37 лева, а за две деца 80 лева. Според новото изменение сумата намалява за всяко следващо дете. Подалите пък молби за целева помощ за отопление са по-малко – 7553. Както телевизия Загора ви информира в началото на годината, увеличават се хората с увреждания, които са подали молби за безплатна годишна винетка, като до 26 януари те са над 3000. През 2015 година дирекция инспекция по труда Стара Загора извърши 2558 проверки по спазване на изискванията на трудовото законодателство. При проверките се констатираха 10119 нарушения общо. По-голямата част са по здравословните и безопасни условия на труд, 6095, 4015 са по спазване на трудовото законодателство, 9 по закона за насърчаване на заетостта. Близо 1000 са изоставените деца през 2015 година, като половината от тях са настанени в домове на близки роднини, а другата част в домове за сираци. 110 пък са сигналите за деца в риск, получени в отдела за крила на детето. Относно раздаването на ваучери на майки в помощ на отглеждане на деца, Петя Чакърова заяви, че те не винаги се усвояват правилно и вместо за детски консумативи и бебешка храна, в отчетите от търговските вериги често се вижда пазаруване на безалкохолни напитки и месо, продукти несъвместими с описаните възможни на самия ваучер. Госпожа Чакърова бе категорична, че при подобни случаи дирекция социално подпомагане няма да осребрява ваучерите. Продължаваме с новини от агросектора. С 82% се е увеличил вносът на сурово мляко за 2015 година спрямо 2014 година. Данните изнесоха експерти от Министерството на земеделието по време на областен консултативен съвет по животновъдството в Стара Загора. Заседанието бе по повод ниските изкупни цени на млякото, които паднаха до 45 стотинки на литър. По този повод започват мащабни проверки на Агенцията по безопасност на храните, на вноса на мляко и на млекопреработвателните предприятия. Първият основен въпрос на Консултативния съвет по животновъдство е свързан с цените на пасищата. Фермерите настояват за разглеждането им от общинските съвети. Миналата година с новия закон беше направено така, че да се плаща на средна арендна цена, която беше около 7-8 лева в повечето райони, а в някои райони, като Димитровград, тя достигна до 12-13, зависи от размера на рентите. Това за животновъдството е непосилно, е изключително много и още повече се утежнява от това,
че това плащане се извършва в началото при сключването на договора, а преди наемната цена беше 2-3 лева и плащането ставаше в края на годината, когато се получаваха средства и беше по-леко за животновъдството. Ниските изкупни цени на млякото е другият остър проблем на животновъдите. Те настояват държавата да се намеси чрез контрол на преработвателите. Тази година на всяка 15-дневка, обикновено на 15 дни се плаща и се определя нова цена, тази цена спада с по 3 до 5 стотинки и сега за ферми първа категория вече цената се движи около 50-50 и няколко стотинки. При една себестойност около 80-85 стотинки сами можете да прецените, че това е изключително ниско и просто всеки животновъд губи изключително много. От Министерството на земеделието съобщиха за мащабни проверки във връзка с вноса на сурово и сухо мляко, най-често от Унгария, Румъния и Полша. Ръководството на Министерството взе съвсем сериозни мерки и на Българска агенция по безопасност на храните беше възложено да направят много точна проверка на количествата сурово мляко, които влизат от Европейския съюз и от количествата сухо мляко, които влизат също за преработка. През 2015 година значително се увеличил вноса на сурово мляко в България. От общото количество мляко, краве, говорим само за краве в случая, което през 2014 е влязло за преработка в предприятията. Не говорим за вътрешна консумация и директни продажби. Да, да, да. Само за предприятията. Делът на тези 15 646 тона сурово мляко от ТЕСА е 3,2% от общото. Не, не, не. Сега, това е за 2014. 2015 суровото мляко, което е внесено от ЕСА, е 82% повече от 2014 внесеното. В същото време е намалял вносът на сухо мляко, съобщиха експертите. Фермерите искат да знаят и защо ниската изкупна цена на млякото не сваля цените на млечните продукти в магазинната мрежа. Завършваме емисията с новини от полицейската хроника. 45-годишният Недел Чусандев от Стара Загора е прибил до смърт майка си. 64-годишната жена е починала в спешния център, информират от областната дирекция на МВР. Жестокият инцидент е станал вчера след обяд в квартал Трите Чучура. Днес окръжна прокуратура Стара Загора образува досъдебно производство за убийство по особено жесток начин. В окръжна прокуратура Стара Загора е образувано досъдебно производство срещу Недел Чусандев на 45 години от Стара Загора за убийство по особено жесток начин на майка си. На 26 януари 2016 година около 15 часа в ОДА на МВР Стара Загора е получен сигнал, че до стопански постройки за оглеждане на животни в квартал Трите Чучура в град Стара Загора мъж нанася побойна жена. На място е пристигнал екип на полицията, който установил, че Неделчо Сандев бие с Маркуч, 64-годишната си майка. Извикан е екип на спешна помощ. Пострадалата е откарана в болницата, където е починала. Извършен е оглед на место происшествие. Сандев е задържан за 24 часа по закона за МВР. Предстои изготвяне на заключение на съдебно-медицинска експертиза. Неделчо Сандев ще бъде привлечен в качеството си на обвиняем за убийство по особено жесток начин и ще му бъде взета мярка за неотклонение задържане под стража за срок от 72 часа, уточниха от окръжна прокуратура Стара Загора. Това бяха новините днес на телевизия Загора на 27 януари. Екипът ни желая хубава вечер!